имаш хиляди гласове. Много хора, повечето хора всъщност бяха на протеста, за да има наистина равни права между всички етноси в България. Мислиш ли, че това по някакъв начин в България ти от години се бориш за едно равноправие? Мислиш ли, че това по някакъв начин е достижимо и как? Разбира се, че е достижимо, но това е достижимо, ако има воля, ако хората, които не управляват, работят за народа, а пък те всъщност не работят за народа, те работят за собствените си банкови сметки. И те в момента са намерили тая ниша, която се получават от Европейския съюз, от много фондации и организации, примерно на Сорос организация, Америка за България, Отворено общество, които финансират само малцинствата. Тоест, в случая... Което не е лошо, но те финансират интеграцията на малцинствата, а всъщност ние дали ги ползваме точно заради това, за това тези пари, това е вече спорно. Точно така. Мисля, че тази интеграция по начина, по който се представят служителите на Европейския съюз, е невъзможна. Те си представят, че ние едва ли не ще успеем да ги употребим, да ги накараме да станат част от нашето общество, което е невъзможно, тъй като 500 години не сме живяли с тях. Въпросът е да има и желание от другата страна. Не, абсолютно никакво желание няма от другата страна, просто те ползват децата си за банкомати, раждат ги на много ниска възраст и целта е само да се получават на социални помощи, които и най-интересното е, че българките, които раждат много по-малко деца на нормална възраст, на 18 годишна възраст, те не получават никакви помощи. Аз не познавам нито една жена, дори познавам жени, които са им отнимали децата и вместо да им предоставят социални помощи. Докато на циганите, ромите, така наречените роми, мисля, че не е правилно да се наричат роми, защото роми са само много малка част от циганите. Както примерно кардарашите, това са една малка част от тях, от тяхния етнос, но тъй като някои се обиждат, как ги наричат цигани, нека ги наричат по този начин. И искаме да се интегрират в нашето общество, но те не желаят. Те са лесни за манипулиране. Лошото е, че ислямски организации, финансирани от Турция, от Саудитска Арабия, с покровителството на българското главно мюфтийство, позволяват да се радикализират циганите, тъй като българските турци и помаци, те, които са мюсюлмани, те не се поддават на манипулацията на такива ислямски секти, като мюфтийство, което се практикува в момента в Асеноград. В Асеноград има Нурджи, което е една ислямска секта. Турците не се подават на това, защото те познават исляма, те знаят, че техния ислям няма нищо общо с това, което проповядват и техния ислям е миролюбив. Тъй като циганите са лесни за манипулиране, те срещу пари са готови на всичко, получават пари за ядрено на свинско месо, получават пари за да пускат бради, получават пари жените да ходят с бурки, с забрадки. И те по този начин ги подкупват малко или много след едно-две поколения, тъй като тяхното поколение се завърна много бързо. Да, може да се стигне и до фатални последици, примерно да станат атентати в България, тъй като те са едни лесни за манипулиране хора, които могат утре да бъдат опасни с бомби и да направят проблеми. Може ли да те попитам сега за твоето посещение тук в Пловдив тези дни? Докъде се случи, докъде стигна твоето дело по отношение на побоя в тъй наречения побой в Асеновград на 2 юли с оператора на BTV? Ами, делото по принцип е в момента приключено следване. Чакаме да внесат обвинителен акт. Предполагам, че ще... Възможно ли е да няма обвинителен акт? Защото доказателства... Събрани ли са доказателства? Доказателства не са събрани, тъй като те са събрани много доказателства, но те... Реални. Да, но извода от тях не води до това, което прокуратурата ме обвинила. Но не смятам, че... делото, те така иначе ще ми организират такъв цирк, който те ще го нарекат съдебен процес, за да могат да показват пак пред обществото колко е било лошо той и така нататък. Това е целта им, защото аз съм един дисидент, аз работя против правителството, показвам доверите им, хващам мигранти, за които те получат пари, които те държат контрабандните канали. И съответно аз съм враг по този начин. И те ме елиминират по този начин. Искам да те попитам нещо, което... Да, получихме много асеновградчани, знаеш. Асеновград е интересен град, защото има сериозно гражданско общество. Точно заради това тук започват едни сериозни протести, едни
града ни общо взето като хора са хора с наистина гражданско съзнание и имат мнение. Само че имаше едни обвинения от някои хора. Защо беше ти в Асеновград? Аз не виждам този протест като локален, само като Асеновградски, защото този протест наистина се направи един доста... Исканията бяха доста по-големи, отколкото се струва в един град, защото тук местната власт не може да промени много неща. Но нека да обясним хората, защо беше в Асеновград, защо реши да подкрепиш асеновградчани или подкрепи, направи ли си пиар? Искам просто да ти задам този въпрос, да го обясним на хората. Да, ще говоря на този въпрос. Пиар, не знам за какъв пиар става въпрос, тъй като аз нито съм политик, нито съм филмова звезда, не знам за какво трябва да си правя пиар, нито съм си рекламирал търговските продукти, които продавам и с което, с бизнеса, с който се занимавам, така че не знам за какъв пиар става въпрос. Предположение, че аз не гоня някакъв рейтинг, нито съм медия, нито съм политик, нито имам полза от това, съм чиста загуба. Когато аз дойдох в Асеновград, защото тогава в Асеновград, много хора от Асеновград търсиха подкрепа от цяла България, за да могат да ги, те призоваха да ги подкрепят. Аз организирах много хора тогава и от Бургас, от Перник, от Велико Търново, от Пловдив, те тук хората вече по съседска линия, защото вие сте на една крачка, те си дойдоха. От Варна дойдоха други хора, мисля, че организирахме се, за да мога да подкрепим. Никакъв пиар не съм искал да си правя. Абсолютно е смешно това нещо да се твърди. При положение, че просто си бях на протеста. Нищо, кой знае какво не съм правил. Той е журналиста на Бройкаши и според показанията дори на свидетелите казват, че той е журналиста, как се каже, Цветков. Той е древния. Той бил казал на този оператор, една вижда там Петър, отивай за да има камерата в лицето, вика да дойде. Това го е чул свидетел. Да, той, това е целта. Ние имаме личен конфликт с БТП от става преди, защото ние се опитахме да помогнем на една жена, която те бяха покали в един репортаж, но явно на някой му стана по-съм неудобно. На следващия ден изкараха репортаж, че си имал щастлива развръзка, че била получила социално жилище, че върна лицата и така да. После ние се взехме с този случай, след което журналистката от BTV се обаждаше на тази жената, която е бедната, на която бяха родни децата, да я заплашва, как е възможно, да приема подкрепа от мен, ние сме били врагове на тях и така нататък. И оттам нататък вече стана и личен конфликт, осен прецепен, нали, за мигранти в началото. Направо е безумно това, няма значение, важното е на жената да бъде помогната. Абсолютно безумно е. Да, аз бях толкова учуден, тя ми се оплади, жената разплакана, притеснена, звъня ми, обиждаше ме, нали, тая, ще кажа името, аз съм имал присува, аз си казвам нещата, които са Дания Танасова, отбичаме. Тя се обаждаше, тя каза, че се обадила, че е направила на нищо, че е наричала неблагодарница, глупава. Защото приема помощ и от още някой. Проблема стана в това, че те просто искаха да по някакъв начин да измият очите на този човек, който, на тези хора, които ни стана неудобно във властта, които ни бяха представили. И тъй като тяхната манипулация не тръгна, аз изкарахме после публикация, в които се говореше, че ви лъжат отвърна, не им вярват. И оттам вече и тръгна и този конфликт. Мисля, че аз за BTV специално мога да кажа, че това е една антибългарска телевизия, работи изцяло за управляващите, както и нова телевизия. Знаете, че директора на нова телевизия стана бившата директорка на БНТ. За какъв плурализъм и за какво, за каква конкуренция говорим. И независимост в медиите. Да, абсолютно. Много ти благодаря за това интервю. Какво се случва с генерираната енергия от протестите в Асеновград? Разпиля ли се тя? През последните два организирани протеста хората не надвишаваха повече от 30. Как вижда нещата сега задържание на протеста на 2 юли Петър Низамов в Перата, който бе обвинен за хулиганство и нанасяне на лека телесна повреда на оператора на BTV? След двумесечно задържане той бе освободен под гаранция. Днес студиото на TVSAT.com той споделя за ефекта от тези протести. Мислиш ли, че се разпочва
спиля тази енергия на хората, която в един момент беше наистина избухнала? Ами, може би и държавата направи много неща, за да може да бъде смачкана на този протест, тъй като те нямат полза от протести. Видяха, че на 2 юли, когато беше най-големия протест, наистина събраха много хора. Като толкова хора не са събирали на протест, може би от години, дори в София. Това е нещо ги оплаши и те предприеха съответни мерки, за да може да бъде потушено това. То не е напрежение, ми по тази гражданска инициатива, която всъщност удря в техния джоб по проста причина, че те получават много пари за отглеждането на тези цигани, за те си ползват за гласове, защото знаете, че е лесно да изманипулираш, т.е. да си платиш на боса в махалата и съответно имаш хиляди гласове. Много хора, повечето хора всъщност бяха на протеста, за да има наистина равни права между всички етноси в България. Мислиш ли, че това по някакъв начин в България ти от години се бориш за едно равноправие? Мислиш ли, че това по някакъв начин е достижимо и как? Разбира се, че е достижимо, но това е достижимо, ако има воля, ако хората, които не управляват, работят за народа, а пък те всъщност не работят за народа, те работят за собствените си банкови сметки. И те в момента са намерили тая ниша, която сте получават от Европейския съюз, от много фондации и организации, примерно на Сорос организация, Америка за България, Отворено общество, които финансират само малцинствата. Тоест, в случая... Което не е лошо, но те финансират интеграцията на малцинствата, а всъщност ние дали ги ползваме точно заради това, за това тези пари, това е вече спорно. Точно така. Мисля, че тази интеграция по начина, по който ни се представят служителите в Европейския съюз, е невъзможна. Те си представят, че ние едва ли не ще успеем да ги употребим, да ги накараме да станат част от нашето общество, което е невъзможно, тъй като 500 години ние сме живяли с тях, но те във всички въпрос държави... е да има и желание от другата страна. Не, абсолютно никакво желание няма от другата страна, просто те ползват децата си за банкомати, раждат ги на много ниска възраст и целта е само да се получават на социални помощи, които и най-интересното е, че българките, които раждат много по-малко деца на нормална възраст, на 18-годишна възраст, те не получават никакви помощи. Аз не познавам нито една жена, дори познавам жени, които са им отнимали децата, и вместо да им предоставят социални помощи. Докато на циганите, ромите, така наречените роми, мисля, че не е правилно да се наричат роми, защото роми са само много малка част от цигани. Както примерно кардарашите, това са една малка част от тяхния етнос, тъй като някои от тях се обиждат, като ги наричат цигани, нека да ги наричаме по този начин. И искаме да се интегрират в нашето общество, но те не желаят. Те са лесни за манипулиране. Лошото е, че исламистски организации, финансирани от Турция, от Саудитска Арабия, с покровителството на българското главно мюфтийство, позволяват да се радикализират циганите. Тъй като българските турци и помаци, те, които са мюсюлмани, те не се поддават на манипулацията на такива ислямски секти, като мурджийство, което се практикува в момента в Асеноград. В Асеноград има мурджи, което е една ислямска секта. И те не са, турците не се подават на това, защото те познават исляма, те знаят, че техния ислям няма нищо общо с това, което им проповядват, и техния ислям е миролюбив. Тъй като циганите са лесни за манипулиране, те срещу пари са готови на всичко, получават пари за да ни ядат свинско месо, получават пари за да пускат бради, получават пари жените да ходят с бурки, за забрадки. И те по този начин ги подкупват малко или много след едно-две поколения, тъй като тяхното поколение се завърна много бързо. Да, може да се стигне и до фатални последици, примерно да станат атентати в България, тъй като те са едни лесни за манипулиране хора, които могат утре да бъдат опасни с бомби и да направят проблеми. Може ли да те попитам сега за твоето посещение тук в Пловдив тези дни? Докъде се случи, докъде стигна твоето дело по отношение на побоя в, те наречения побой в Асеновград на 2 юли?
с оператора на BTV? Ами, делото по принцип е в момента приключено следване. Чакаме да внесат обвинителен акт. Предполагам, че ще... Възможно, възможно ли е да няма обвинителен акт? Защото доказателства, събрани ли са доказателства? Доказателства не са събрани, тъй като те са събрани много доказателства, но те... Реални. Да, но извода от тях не води до това, което прокуратурата ме обвинила. Но не смятам, че... делото, те така или иначе ще ми организират такъв цирк, който те ще го нарекат съдебен процес, за да могат да показват пак пред обществото колко е било лошо той и така нататък. Това е целта им, защото аз съм един дисидент, аз работя против правителството, показвам далверите им, хващам мигранти, за които те получават пари, които те държат контрабандните канали. И съответно аз съм враг по този начин. И те ме елиминират по този начин. Искам да те попитам нещо, което... Да, получихме много Асеновградчани, знаеш. Асеновград е интересен град, защото има сериозно гражданско общество. Точно заради това тук започват едни сериозни протести. Града ни общо, заето като хора, са хора с наистина гражданско съзнание и имат мнение. Само че имаше едни обвинения от някои хора. Защо беше ти в Асеновград? Аз не виждам този протест като локален, само като асеновградски, защото този протест наистина се направи един... исканията бяха доста по-големи, отколкото се струва в един град, защото тук местната власт не може да промени много неща. Но нека да обясним хората, защо беше в Асеновград, защо реши да подкрепиш асеновградчани или подкрепи, направи ли си пиар? Искам просто да ти задам този въпрос, да го обясним на хората. Да, разбира се, ще говоря на този въпрос. Пиар, не знам за какъв пиар става въпрос, тъй като аз нито съм политик, нито съм филмова звезда, не знам за какво трябва да си прави пиар, нито съм си рекламирал търговските продукти, които продавам и с бизнес, с който се занимавам. Така че не знам за какъв пиар става въпрос. Предположение, че аз не гоня някакъв рейтинг, нито съм медия, нито съм политик, нито имам полза от това, съм чиста загуба. Когато аз дойдох в Асеновград, защото тогава в Асеновград, много хора от Асеновград търсиха подкрепа от цяла България, за да могат да ги, те призоваха да ги подкрепят. Аз организирах много хора от тогава и от Бургас, от Перник, от Велико Търново, от Пловдив, те тук хората вече по съседска линия, защото вие сте на една крачка, те си дойдоха. От Варна дойдоха други хора, мисля, че организирахме се, за да мога да подкрепим. Никаква пиар не съм искал да си правя, абсолютно е смешно това нещо да се твърди, при положение, че аз просто си бях на протеста, нищо, кой знае какво не съм правил, просто той е журналиста на бройка си и според показанията дори на свидетелите казват, че той е журналиста, как се каже, Цветков, той е древния. Той бил казал на този оператор, една вижда там Петър, отива и забива му камерата в лицето, димек да дойде. Това го е чул свидетел. Да, той, това е целта. Ние имаме личен конфликт с BTV от става преди, защото ние се опитахме да помогнем на една жена, която те бяха покали в един репортаж, но явно на някой му стана после неудобно. На следващия ден изкараха репортаж, че си имал щастлива развръзка, че била получила социално жилище, че върнали децата и така да. После ние се взехме с този случай, след което журналистката от BTV се обаждаше на тази жената, която е бедната, на която бяха родни децата, да я заплашва, как е възможно, да приема подкрепа от мен, ние сме били врагове на тях и така нататък. И оттам нататък вече стана и личен конфликт, осен пред Направо е безумно това. Няма значение. Важното е на жената да бъде помогната. Абсолютно безумно е. Да, аз бях толкова учуден. Тя ми се оплади, жената разплакана, преснена, звъня ми, обиждаше ме. Тая ще кажа името. Аз съм имал предито. Аз си казвам нещата. Пица. Таня Танасова, обичаме. Тя се обадяше. Тя каза, че се обадила, че направила нищо, че е нарекла неблагодарница. Купа. Защото приема помощ и от още някой. Проблема стана в това, че те просто искаха да по някакъв начин да измият очите на този човек, който, на тези хора, които не става неудобно в това, които ни бяха представили. И тъй като тяхната манипулация не тръгна, аз се скарах ми после публикация, в които се говореше, че ми ви лъжат отвърно, не им вярват. И оттам вече и тръгна и този конфликт. Мисля, че аз
За Бичеви специално мога да кажа, че това е една антибългарска телевизия и работи изцяло за управа. Както и нова телевизия, знаете, че директор на нова телевизия стана бившата директорка на БНТ. За какъв плурализъм, за какво, за каква конкуренция говорим. И независимост в медиите. Да, абсолютно. Много ти благодаря за това. Какво се случва с генерираната енергия от протестите в Асеновград? Разпиля ли се тя? През последните два организирани протеста хората не надвишаваха повече от 30. Как вижда нещата сега задържание на протеста на 2 юли Петър Низамов в Перата, който бе обвинен за хулиганство и нанасяне на лека телесна повреда на оператора на BTV? След двумесечно задържане той бе освободен под гаранция. Днес студиото на TVSAT.com той споделя за ефекта от тези протести. Мислиш ли, че се разпиля тази енергия на хората, която в един момент беше наистина избухнала? Ами, може би и държавата направи много неща, за да може да бъде смачкана на този протест, тъй като те нямат полза от протести. Видяха, че на 2 юли, когато беше най-големия протест, наистина събраха много хора. Толкова хора не са събирали на протест, може би от години, дори в София. Това нещо ги оплаши и те предприеха съответни мерки, за да може да бъде потушено това. То не е напрежение, ми по тази гражданска инициатива, която всъщност ударя в техния джоб по тази причина, че те получават много пари за отглеждането на тези цигани, за те си ползват за гласове, защото знаете, че е лесно да изманипулираш, т.е. да си платиш на боса в махалата и съответно имаш хиляди гласове. Много хора, повечето хора всъщност бяха на протеста, за да има наистина равни права между всички етноси в България. Мислиш ли, че това по някакъв начин в България ти от години се бориш за едно равноправие? Мислиш ли, че това по някакъв начин е достижимо и как? Разбира се, че е достижимо, но това е достижимо, ако има воля, ако хората, които не управляват, работят за народа, а пък те всъщност не работят за народа, те работят за собствените си банкови сметки. И те в момента са намерили тая ниша, която сте получават от Европейския съюз, от много фондации и организации, примерно на Сорос организация, Америка за България, Отворено общество, които финансират само малцинствата. Тоест, в случая... Което не е лошо, но те финансират интеграцията на малцинствата, а всъщност ние дали ги ползваме точно заради това, за това тези пари, това е вече спорно. Точно така. Мисля, че тази интеграция по начина, по който ни се представят служителите на Европейския съюз, е възможно. Те си представят, че едва ли не ще успеем да ги се накараме да станат част от нашето общество, което е невъзможно, като 500 години ние сме живяли с тях. Въпросът е да има и желание от другата страна. Абсолютно никакво желание няма от другата страна, просто те ползват цапсите за банкомати, раждат ги на много ниска възраст и целта е само да се получават на социални помощи, които и най-интересното е, че българките, които раждат много по-малко деца на нормална възраст, на 18 годишна възраст, те не получават никакви помощи. Аз не познавам нито една жена, дори познавам жени, които са им отнимали децата и вместо да им предоставят социални помощи. Докато на цените, ромите, така наричат роми, мисля, че не е правилно да се наричат роми, защото роми са само много малка част от цигани. Както примерно кардарашите, това са една малка част от тяхния етнос, тъй като някои от тях се обиждат като ги наричат цигани, нека да ги наричаме по този начин.